Здравейте! Аз съм доктор Жанета Демирева и съм още практикуваш лекар от Пловдив. Много ми е приятно, че тази вечер на мен си падна честта да представя една толкова важна тема, интересна тема, която буди много въпроси и страхове сред родителите. Менингитът е страшно заболяване, което често води до смъртен изход. Затова сме слушали много, обаче далеч не всеки знае какво всъщност представлява, кой може да се разболее от него и как се избягва заразяването. Ще се опитам да отговоря на тези въпроси. Менингит е възпалително заболяване на меките мозъчни обливки на главния или гръбначния мозък. В повечето случаи заболяването се причинява от инфекциозен агент, вирусен, бактериален, туберкулозен, гъбичен или паразитен. По-често се среща при деца, млади хора, тинейджери и въобще млади хора по принцип. Риск има и при по-възрастни хора, чиято имунна система е отслабнала. Най-често се касае за инфекциозен процес, който засяга меките мозъчни обвивки, а арахноидея, това е паяжовидната мозъчна обвивка и меката пиаматер. Повечето менингити, вирусни и бактериални, протичат остро. Хронично протичащи са туберкулозната, микотичната и паразитната форма на заболяването, които за щастие се срещат рядко. Какви са видовите менингити? Класификацията на менингитите се основава на причинителя на заболяването, от което се определя до голяма степен както симптомите, начина на протичане, поведението на лекаря, лечението, а така също и прогнозата на заболяването. Ето защо видовите менингити разделяме на бактериални менингити на първо място или така наречените още гнойни менингити. Те се причиняват от различни гноеродни бактерии и се характеризират с гнойно възпаление на мозъчните обвивки и гноевиден ликвор. В главния и гръбначния мозък циркулира специфична гръбначно-мозъчна течност, която се нарича ликвор. Впоследствие аз многократно ще използвам този термин. Най-често причинител е менингококът, на който се дължат 50-60% от случаите. Други причинители на менингити това са пневмококите, пневмококи, стафилококи, стрептококи. Бактериалният менингит не се среща толкова често, но протича много тежко. Той е много сериозно заболяване, което трябва да се лекува в болнично, да се лекува своевременно, за да се предотвратят мозъчни поражения и смърт. Малко по-късно ще се спра подробно на менингококовата и пневмококовата инфекция по-отделно. Друга форма на менингит, това е туберкулозният менингит, който се счита за подгрупа на бактериалните менингити. Паразитен менингит, микотичен менингит, вирусен менингит. Вирусните менингити се срещат по-често, защото те не протичат толкова тежко, както бактериалните менингити, но в редки случаи може да причини висока температура за дълъг период от време, гърчове или припадъци. И на последно място, асептичен менингит, това е заболяване, това е менингит, при който не е изяснен точно причинителят му. Тук искам да поговоря малко за менингококовата инфекция. Зимата е вече зад гърба ни, но има инфекции, които са характерни и за пролетния сезон. Една от тях е менингококовата инфекция. Макар и по-рядко срещана, тази болест е много опасна и за съжаление може да доведе до смъртен изход. Затова трябва да научите какви са симптомите, какво представлява, какво да предприемете в случай на заразяване и най-важното как да не допуснете това. Болестта може да протича в няколко форми. Една от тях е да се маскира като обикновена простуда. На първо време се появяват хрема и болки в гърлото. Понякога болният се усеща много слаб и отпаднал, леко го наболява глава, температурата не е много висока, незначително се повишава за различен период от време. На пръв поглед нищо сериозно. Ако има добър имунитет, то всичко това може да премине без специално лечение. Достатъчно е да си помогнете с традиционните за това състояние средства. Но при други хора болестта се развива по-нататък. И само след няколко дни
При някои хора дори само след няколко часа след заразяването може да се стигне до възпаление на мозъчните обивки, т.е. до менингит. А той се лекува само в болница. За да се избегне този наистина неприятен сценарий, е крайно време да разберем, че нито една болест не бива да се остава без внимание, с мисълта, че ще премине от само себе си, особено ако става дума за здравето на малко дете, на бременна жена или на човек с хронични заболявания. Затова е най-добре да се обърнете към лекар, той може да различи менингококовата инфекция от обикновената респираторна вирусна инфекция. Как става заразяването с менингококова бактерия? Имайте предвид, че менингококът се предава по въздушно-капков път. Хубавото е това, че за да се заразите с менингокок, трябва да имате много близък контакт с болен или заразоносител. Или по-продължително общуване, например в офиса, дълго време цял ден стоите с носител на менингококова инфекция. Стресът и преохлаждането също повишават риска от заболяване и се явяват рискови фактори. По-уязвими са хората, които наскоро са прекарали някакво заболяване, някаква инфекция, например грип, синузит, възпаление на ухото, бронхит или някаква операция, както тези с хронични заболявания. И не на последно място хората, които прекаляват със стена, било то на плажа или в солариума. За съжаление е много сложно да се разпознае носителят на инфекцията. Той уж не е болен, ни киха, ни кашля, но в същото време е заразен. Може да се доверите на вакцинацията. Имунитетът към менингококовата инфекция след вакцинация се изработва в течение на 5 дни. Преди вакцинирането обаче задължително пак да си направи консултация с лекар, който да подбере най-подходящата вакцина във връзка с циркулирането в момента на съответния менингокок. Ако вече сте установили контакт с заразен човек, то пак не е късно да се вакцинирате, но това трябва да стане до 5 дни след контакта. Никога не си поставяйте диагнозата сами. Изразената слабост би привлякла вниманието на специалиста, а също и повишаването на температурата до 38, понякога 40 градуса. И още, тежест в очните ябълки, главоболието нараства, особено в областта на челото и слепоочета, наболният му приушава, няма апетит. И нещо много изключително типично. Изпитвам потиснатост и непоносимост към светлина, шум и допир. По-късно се появяват и по-характерните и познати на всеки лекар симптоми, но те са само ориентири. В никакъв случай не си поставяйте сами диагнозата. Ако симптомите на простуда се съпровождат от силно, мъчително главоболие, което не се повлиява от никакви обезболяващи средства, а също така от психически нарушения, не чакайте, а веднага си обърнете към вашия лекар. Добрият специалист няма да разчита само на една кръвно изследване, а ще настоява за биологична намазка, посявка. Това е намазка на секрет от носа и гърлото. Именно това изследване се прави като на първо. Ако менингококът вече е проникнал в кръвта, болестта може да се прояви във вид на кожен обрив, а той може да се маскира като алергия, морбили или рубиола. В този случай за точната диагноза се взима секрет и от елементите на обрива. При някои хора заболяването се развива изключително бързо. Затова е нужно лечение в болница. Само няколко часа след заразяването се появяват обриви и кръвоизливи, а също и силно главоболие, понякога гърч. Не е изключено да се развие отек на мозъка и да настъпят дихателна и сърдечна недостатъчност. В такава ситуация поставят болния на системи с различни препарати, като чрез тях се опитват да намалят действието на токсините, образували се в резултат на инфекцията. Лекарствата подобряват кръвообращението в съдовете на главния мозък и поддържат обмяната на веществата. В лечебната схема могат да се включат и различни други препарати, като например хормонални препарати, диуретици, витамини. Когато болният от менингококова инфекция оздравее, той изработва твърд имунитет. Затова такава форма на менингита се среща предимно при децата и младежите до 30 години.
Въпреки, че ако възникне епидемия, разбира се, боледуват хора и в по-напреднала възраст, и в преклонна дори. Понякога се случва, разбира се, повторно заразяване, но това е изключително рядко и обикновено това се дължи на някои други условия, като например някакъв генетичен дефект в имунитета, черепна травма или операция на черепа. Анализ на кръвта може да покаже наличието на антитела към менингокока, което вече говори, че сте преболедували от това заболяване. Има още един важен момент, на който искам да се спра. След общуване с болен от менингит, вие самите може да станете носители на бактериите и можете да заразите околните. Дори да не изпитвате ни най-малък дискомфорт, ставате опасни за хората около вас. Това в голяма степен касае възрастните, т.е. вие сте носител, не боледувате, а децата ви са в опасност, както и бременните жени, а така също и околните с слаб имунитет. За да ги предпазите, е нужно да направите две неща, да спазите две условия. Първото, разбира се, е да се изследвате, а второто да останете в изолация за няколко дни. Ако резултатът от намаската е отрицателен, то вие няма от какво да се притеснявате. Но ако все пак се изолира менингокок, тогава се налага да се извърши посявка, за да се открие към какви антибиотици е чувствителен той. Т.е. да се подбере най-подходящия, най-ефективният антибиотик, който да удари право в целта. Най-подходящите за лечение на менингококова инфекция са антибиотиците от групата на пеницилините и цефалоспорините. В България имунизацията за менингококови инфекции, за съжаление, е само препоръчителна. От голямо значение за медицинската практика е, че от 2012 година на разположение вече е ваксина поливалентна, конюгирана за менингокок, която съдържа 4 серотипа. До сега беше на разположение само полизахаридна ваксина срещу 2 типа менингококи. Ваксината може да се прилага при възрастни и при деца на възраст на и над 12 месеца. Както конюгираните, така и полизахаридните ваксини са ефикасни и безопасни за бременни жени. Сега отново да се върнем на менингита. По принцип, това е възпаление, пак да повторя, на меките мозъчни обвивки, което се причинява от бактерии или вируси. Една част от тези причинители предизвикват гнойно възпаление, а други не гнойно или така нареченото още сирозно възпаление. Причинителите могат да атакуват директно нервната система, такъв и например с менингококова менингит, за който до сега говорих, а други попадат в нервната система, след като вече се развили болестен процес в някой друг орган. Така се развиват вторичните гнойни менингити или негнойни сирозни менингити. Вторичният гноен менингит се получава най-често като осложнение от заболяване на вътрешното ухо. Може да бъде осложнение и на пневмония, бронхопневмония, коремен тип, салмонелоза или синузит. Инфекционният причинител попада в нервната система или по кръвен път, както това става при пневмония, например, или от съседните органи, както това става при възпаление на ухото, т.е. при отит. Какви са симптомите? Общите прояви на всички менингити се обусловят от дразнението на менингите или меките мозъчни обвивки и коренчетата на периферните нерви. Тези прояви са главоболие, повръщане и светло боязън. При изследването се установява вдървеност на врата, т.е. невъзможност главата да се наведе напред. Съпротива при опит да се изправи под свитата под прав ъгъл в коляното под бедрица в легнало положение, свиване на краката в коленните стави при опит на главата да се наведе напред пак в легнало положение. Началото и протичането на различните видове менингити не са еднакви. Така, например, всички гнойни менингити започват остро, температурата се повишава бързо и достига на стойности 40-41 градуса. Състоянието на болния е тежко, съзнанието се променя, може да се появи делириум, а това е състояние на обърканост, неориентираност, безпокойство, халюцинации, болният може да изпадне в кома.
нерядко на устните си появява херпес. Тежкото състояние продължава различно от 5 до 10 дни, като постепенно се овладява. Вторичните гнойни менингити се появяват в хода на съществуваща болест, но могат да се появят както в нейното начало, така и в нейния край. Гнойен менингит, като осложнение на възпалението на вътрешното око, може да настъпи в периода както на острия гнойен отит, така и като осложнение на хроничния гнойен отит. И в двата случая се развиват описаните прояви на инфекционната болест, висока температура и тежко общо състояние. Най-сигурното доказателство за гнойен менингит е изтичането на гнойна гръбначно-мозъчна течност при направената от лекар ломбална пункция. Остро начало с температура и бързо настъпващи признаци на менингиално дразнене, за което говорих, има и вирусните сирозни менингити. Точната диагноза се поставя пак с помощта на ломбална пункция, при която обаче изтича бистра гръбначно-мозъчна течност. Съвсем друго е развитието на туберкулозния менингит. Обикновено то е бавно, започва с общи симптоми, слабост, умора, общо неразположение, дезапетитие, отпадналост, нарушение на съня, не много голямо повишаване на температурата, обаче след няколко дни се появява главоболие, което в началото не е типично, но после става много интензивно, разпъващо. Към 10-я ден, пак е различен период, но средно от 7 до 10 дни, се прибавя повръщане, скованост на врата и светло боязън, което е характерно за другите менингити. Може да се получи увреждане на някои черепно-мозъчни двигателни нерви, т.е. тези, които движат очите, и тогава може да се получи двойно виждане. Обикновено заболяването се разгръща напълно за около 2 седмици. Ломбалната пункция дава негноен ликвор. За потвърждаване на диагнозата и идентификация на причинителя е задължително лабораторното изследване на ликвор или на гръбначно-мозъчна течност, както казах, получен при проведената пункция. Изследването на ликвора започва още при неговия оглед, прозрачност, цвят, налягане при изтичането. При гнойните менингити ликворът е мътен и изтича под повишено налягане. Изследването на ликвора има много важно значение при диференциалната диагноза между различните видове менингити. Изследват се брой клетки на милилитър, дълтъчно съдържимо и захар. Извършва се и микробиологично изследване на гръбначно-мозъчната течност за уточняване на бактериалния причинител и възстановяване на бактериалната чувствителност, антибиотичната чувствителност. Вземат се различни материали, секрет от носа и гърлото, гной при различни осложнения, кръв за откриване на бактерии в кръвта. Съществуват и някои бързи тестове за откриване на антигени или ДНК на причинителя. Задължително е извършването на образно изследване на мозъка за изключване на друга причина за неврологичната симптоматика. Задължително, както казах, но това разбира се винаги по преценка на лекуващия лекар. Стрептококус пневмония е бактерий, наричан още пневмокок, който е виновен за редица заболявания. Част от тях са рядко срещани, но животозастрашаващи, като това са пневмококовия менингит, пневмонията и сепсиса. Сепсисът представлява попадане на бактериите в кръвта. Това състояние е изключително тежко, развива се много бързо и има висока смъртност. Другите заболявания, предизвикани от пневмокок, се срещат много често. Това са възпаление на ухото, бронхит, синузит. Предаването на пневмококите също се извършва по въздушно-капков път. Много често децата са носители на бактерията в носоглътката, без да имат каквито и да било оплаквания или симптоми. Това са така наречените здрави носители. До заболяване се стига тогава, когато имунната система не може да се справи с защитата на организма и пневмококите навлизат в околоносните кухини, средното ухо или в долните дихателни пътища. А също така могат да проникнат и в кръвообращението.
В световен мащаб пневмококовата инфекция е водещата ваксинопредотвратима причина за смърт при децата до под 5 години. Установено е, че за всеки 40 секунди в света умира по едно дете на възраст под 5 години от ваксинопредотвратимо заболяване, пневмококово заболяване, което прави около 500 000 деца в годината. Клиниката на пневмококовия менингит включва внезапно влошаване на състоянието без наличието на предшестващо заболяване или на фона на отшумяла пневмококова инфекция. Болните съобщават за повишение на температурата с стресане, гадене, повръщане, много силно непоносимо главоболие, обща отпадналост и светлобоязън. Развиват се симптоми на менингорадикулярно дразнене, за това говорих преди малко, вратна скованост, промени в съзнанието, припадъци. При деца заболяването протича изключително тежко поради ниския титър антитела в ранна детска възраст. Детето е съмливо, отказва да случи, да си храни, играе, има промяна в плъча, понякога взема характерна поза. Диагнозата на пневмококовия менингит не е трудна, ако се знае първоначалното огнище. Необходим е преглед от невролог, при нужда компютърна томография, ядрено-магнитен резонанс, електроенцефалография, изследване на кръв и урина, лабораторни изследвания, микробиологични изследвания, посявка на гръбначна мозъчна течност или кръв. И могат да се използват и други методи за идентификация на бактериални антигени в ликвора и в кръвта. Лечението на пневмококовия менингит включва спешно приемане в болнично заведение и в условията на интензивно наблюдение, мощна антибиотична терапия, както на първичната инфекция, така и на менингита, симптоматично лечение на мозъчния отток и повишеното вътречерепно налягане. За България има данни за смъртността от пневмококов менингит, която достига до 43% от всички случаи. Има различни по вид причинители на менингит, но пневмококовия менингит е с най-тежка прогноза. Една трета от преживелите пневмококов менингит деца остават с трайни неврологични осложнения, защото си възпаляват не само мозъчните обвивки, но и мозъчните съдове, което води до увреждане на мозъчната тъкан. Стрептококус пневмония може да е причина и за тежка пневмония с осложнения и гноен излив. В световен мащаб между 11 и 20 милиона деца годишно постъпват в болнично заведение за лечение във връзка с пневмония, причинена от пневмокок. Острото възпаление на средното око или отит засяга 75% от децата до 3 годишна възраст. При половината от тези деца има повтарящи се прояви на отит, т.е. едно дете може да се разболее многократно от възпаление на ухото. Отитът при децата протича болезнено и мъчително не само за детето, а и за цялото семейство и крие риск от трайни осложнения. Лечението на стрептококус пневмония включва задължително прилагането на антибиотици. Честите случаи на отит налагат и често използване на антибиотици. Да не говорим, че лечението на отита е продължително. Това може да доведе до антибиотична резистентност. Това означава до нечувствителност на бактериите към антибиотиците. Развиването на антибиотичната резистентност крие огромен риск при наличието на животозастрашаващи пневмококови заболявания, защото в такъв случай възможностите за лечение могат да бъдат изключително ограничени. Основна особеност на заболяванията, за които са виновни пневмококите, е засягането предимно на ранната детска възраст под 2 години и особено децата под 1 година. Именно в тази възраст се очакват тежко протичащи пневмококови заболявания, а именно тези, за които говорих, менингит, пневмония и сепсис. Пневмококовата болест при децата под 1 годинка протича изключително тежко и затова това прави тази възраст отделен рисков фактор за тежък или смъртен изход от пневмококовото заболяване. Възпалението на средното ухо е едно изключително често страдание сред малките деца, също е с най-висока честота около 1/3 от случаите при деца под 1 годишна възраст.
Развитието на остър гнойен отит при най-малките създава възможност за развитие на отит при всяко следващо заболяване на гърлото или дори една проста хрема. Добрата новина е, че пневмококовите заболявания могат да бъдат предотвратени чрез вакцинация. В редица европейски страни е въведена схема за пасова имунизация с пневмококова вакцина, което драстично е намалило честотата на проява на всички посочени пневмококови заболявания. Вакцинопрофилактиката на отита е решаваща за намаляване на антибиотичната резистентност, по-малко отити, по-малко антибиотици. 40 000 смъртни случаи, свързани с пневмококови инфекции, се регистрират годишно в Съединените американски щати. Това сочат данните от Агенцията за контрол на заболяванията в Атланта и половината от тях биха могли да бъдат предотвратени, ако пациентът е бил вакциниран. Препоръките на Световната здравна организация са за масова имунизация на малките деца. Нарастващата резистентност към антибиотиците е друга важна причина, поради която призоваваме към вакцинация. Опитът на САЩ сочи, че масовото вакциниране на малките деца създава така наречения колективен имунитет. Той пази и възрастните хора. Бактериите не намират почва за разпространение при вакцинираните и така броят на заболелите като цяло в обществото се намалява. Още повече, че възрастните хора обикновено се заразяват от своите внуци, така че ако те са имунизирани, това опасността ще отпадне и за старците. Безспорна полза от вакцината, която от 1 април 2010 година е включена в задължителния имунизационен календар, е безплатна за децата, родени след тази дата, е, че намалява заболеваемостта от серотиповите, включени в нея. Намаляват отитите при бебетата, пада и резистентността към антибиотиците. За това искам да завърша своята презентация и да кажа, че факт е, че през последните 3 години, откакто ваксината е безплатна у нас, има само едно дете, един пневмококов менингит, и то при дете, което не е имунизирано. Сега се очаквам вашите въпроси, с които надявам се да успея да отговоря. Благодаря за вашето внимание. С радост ще отговоря на хората, които са ми задали въпросите. Така, Сиси, каква е разликата между вирусен и бактериален менингит? Симптомите еднакви ли са и еднакво тежки заболявания ли са? Благодаря, госпожо, за вашия интерес. Аз мисля, че предварително съм отговорила на вашия въпрос. Разбира се, разликата между вирусните и бактериални менингити основно се основава на тяхния причинител. Едните се причиняват от вируси, други от бактерии. Основните бактерии, които причиняват бактериалните менингити, са три при малките деца. Това е менингокока, пневмокока и вируса... и хемофилус инфлуенци тип Б. Вирусните менингококи могат да се причинят от всички възможни вируси, включително това може да бъде осложнение както на рубиолата, на морбилито, на заушката. Всеки вирус може да причини менингит, ако има предпоставка за това. Симптомите много често са сходни, както вече казах, основните симптоми при всички менингити се обуславят от дразненето на меките мозъчни обвивки и това са главоболие, силно неповлияващо се от лекарства, повръщане, което не се облегчава, много висока температура, светлобоязън, понякога може да има психически нарушения, като разбира се, състоянието при бактериалните менингити е доста по-тежко. Дано съм отговорила на вашия въпрос задоволително. Дафни, въпрос.
Здравейте! Знам, че менингит е изключително тежко заболяване и често води до фатален край. Интересува ме каква е препоръчителната профилактика срещу това заболяване. Аз мисля, че... Благодаря първо за въпроса. Мисля, че до някъде отговорих на него в презентацията си. На първо място, за да не се разболеем от каквото и да е заболяване, в случай менингит, вирусен, бактериален, няма значение, това е спазването на личната обществена хигиена, миене на ръце, измиване на продуктите. Искам да кажа, че менингокока е много нестабилен във външна среда, той много бързо се унищожава, особено препаратите, съдържащи хлор. Най-добрата профилактика, разбира се, това е ваксинопрофилактиката. Както вече казах, в България има на разположение две ваксини срещу менингокок. Като най-новата ваксина, тя е 4-валентна срещу 4 серотипа менингококи, която я прави изключително ефикасна. Тя е конюгирана с продължително действие, създава хубав имунитет и се прилага еднократно. Другата ваксина, която, както вече казах, от 2010 година се прилага на децата и е безплатна, това е пневмококовата ваксина, благодарение на която изключително голям ефект има с нея, почти не се процента на отитите е много малък, на тежките пневмонии също, на броя на лечението в болница, на деца, постъпили за лечение в болница, много силно е намалял. Мога да кажа от личен опит, тъй като съм лекар с изключително голяма практика. Изключително много деца са записани в пациентската ми листа. Средно месечно около 300 кърмачета имам записани и имам изключително голямо наблюдение върху ефекта на ваксините, които прилагаме. Мога да кажа съвсем честно и от личния си опит, че откакто започнахме прилагането на пневмококовата ваксина, много силно спадна заболеваемостта. Почти вече не съм видяла гнойнотит при малките деца. Тежки пневмонии почти няма. Да, има заболявания, но те не протичат толкова тежко и почти никога не се стига до постъпване в болница. Лекуват се в домашни условия. Така също се прилага поливалентна ваксина, която включва и хемофилус инфлуенца тип Б. Тоест и третият причинител основен е обхванат, така че в момента децата са защитени изключително добре. Разбира се, менингококовата ваксина, както вече казах, е само препоръчителна, тя може да се слага по желание. Новата ваксина, която вече имаме на разположение, за щастие, може да се прилага и на по-малки деца, докато предишната полизахаридната, тя беше за деца над 18 месечна възраст. Малките деца нямаше как да бъдат обхванати. И още един въпрос имам от Рени. Здравейте! Знам, че има ваксина против менингит, но искам да знам колко е ефикасна, какъв е периода, в който предпазва от заразяване. Тук само ще добавя, тъй като до някъде вече също отговорих и на този въпрос, че полисахаридната ваксина, която беше за два щама, менингококи А и щам С, е ефикасна за период от 3 години. След третата година евентуално може да се постави реимунизация. Докато 4-валентната конюгираната ваксина, тя съдържа 4 серотипа менингококи А, С, Y и W135. Тази ваксина се поставя еднократно. За съжаление, има един щам менингокок, който е група Б. Той е най-често срещан сред причинителите от менингококите. Но, за съжаление, много трудно става изработването на ваксина. За щастие обаче
вече все повече данни има, че се правят опити и е съвсем близо пускането на пазара на ваксина и за менингококи от група Б. И тъй като не виждам повече въпроси, аз само бих искала още нещо да кажа, това, което не засегна в лекцията, но много често обсъждам с родителите, особено родители, които са преживели или децата са постъпили в заведение със съмнение за менингит. Това е въпросът за лумбалната пункция. Хората обикновено изключително много се страхуват само дори от самия термин пункция. Но трябва да знаете, за това изключително много исках да се спра на това, на тази подробност, че ломбалната пункция не е само диагностична процедура. Тя е и лечебна такава. Разпространено е мнението, че пункцията на гръбначния мозък крие огромни рискове и това, както казах, много плаши хората. Счита се, че това е една много опасна манипулация. В крайна сметка искам да кажа на всички родители, пациенти, че това, че тези страхове са неоснователни абсолютно. Продопчването на гръбначно-мозъчния канал се извършва между кръстните, между поясните прешлени в едно, на едно определено ниво, където гръбначния мозък, оттам вече не излизат никакви нервни стволове, и няма никаква вероятност да се засегне някакъв важен нерв. Затова е излишно да вярвате на приказките за парализа след такава манипулация. Това по никакъв начин не може да се случи. А пък от юридическа гледна точка, всеки лекар, който има съмнението за менингит, е длъжен да направи това изследване. Функцията, както казах, не е само диагностична, но и лечебна процедура, защото, както споменах преди малко, при всякакъв менингит по принцип се повишава вътречерепното налягане и точно това е причина за непоносимото главоболие. Когато се извлече малко течност, ликвор, веднага се понижава това налягане и още в момента главоболието изчезва. Освен това, при туберкулозен менингит, например, слава Богу, изключително рядък вече, се налага почти всекидневно в гръбначно-мозъчния канал да се включват антибиотици, по-точно специфичен вариант на стрептомицина, като това е единствения шанс да се спаси болния човек. Така че, уважаеми слушатели, родители, пациенти, не се страхувайте, това е важно, не се притеснявайте, една рутинна процедура в болничното заведение. С това бих искала да приключа, тъй като вече не виждам повече въпроси. Да ви благодаря за вниманието, търпението, да се надявам, че съм била полезна, споделяйки своя опит и знания. Пожелавам ви приятна вечер и до нови срещи!